Пичове, аз съм Дабогерен Ночь Геймър и тук с мен е Калчо. Couch Golden Baby, Коста. Да, днес ще играем CS 1.6. Ако искате да гледате моя клип, чакай само една секунда. Добре. Да България Ночь Геймър. Така, днес играем на програмата. Искате ли на експерт? Да, бе, да. Аз се Така, пускам днес на ще Easy, играем. като ме убият. Днес ще играем CS 1.6. То също По-скоро играе. да България Ночь Геймър ще играе. Сега, но ако искате, можете да се абонирате за мен и за The България Ночь Геймър. Моя клип да го харесате, това е на GTA Vice City. И също така този на Формула 1. Затова оставам Геймър. Хайде! Ша ги скъсам! Опа! Там един изрод, май. Не, що си го метнах, бе? Аз съм много зле. Как ще ми фърлям оръжието? Абе, спокойно, бе. Дяга, къде е гледата, пак ме убита, ама. Няма значение аз. Те се самоубиват, като ме убият мен и се самоубиват и това е... Ръфълс. Да, сега ще кажете. Абе, ти си много тъбе, що не си вземеш екипировка, бе? И смок си взема, и граната ще си взема. Вау! Те и тук чекалят, Тук няма чекалки топът. То на... аз съм... Как няма да си взема патрони, бе? Добре, ще сменим оръжието тогава. Мац, пиш, оръжие. Видяш си какво чакалят? Гледи как чакалят. Тук съм насъбрал. Да оправя тук. Ти да не падне. Така. Ще се пробваме ги и взема с АФ. Добре. То с моята ли? То с моята. То ничего няма кюни. То влезе на бели, бе? Какво? Вау! Ще го преследвам това. Къде? Какъв е тоя, бе? Той е... Бах ти, човек! Сега не аз съм убит. Добре, бе, как мога да съм толкова сапе? Да ни местим. Ето това същит. Това му направим. То за мен е все едно как ще. Сега така се чуят какво да правят, ама те нашите не могат да правят нищо. Ама те вече не са мои. Така че... Бихме ли, бе? Аз само дето преминах от другата. Автоснайпер. Грешката.
беше моят тук, че взех автоснайпер, но няма значение. Пак ще ги убия. Някой няма да излезе от тунел. Вау. Никой не иска да е на тунел с мен. Сега тук ще ме някой чакалка сега. А, не, това не е. Това е оръжие. Няма никой, не? Колко сме? Аха. 3 в 2. Три в едно. Той е с автоснайпер. Окей. Не, че как? Да. Добре. Ръфълс, такова. И заглушител. Сега ще чакали мини, защото те много чакалят. Аз много се нервя, че в момента на тази CS, в момента на тази версия много чакалят. Мали, тук някакви помпи. Добре. Може пак да мина от тук. Или пък... Спечелихме! Ей! Чао! Здравейте! Здрасти! Готов ли си? Да, абсолютно. Не мога да се кача на тъпите кашони. Сега Калчо ще... Спечелил ли си един път? Да, бе, ето, спечелихме. Нямам нито един кил. Че сега полицай си? Да. Защото ми е с полицай. Бихме, бе. Как така, бе? Гледай, че аз съм сърцето на отбора. О, как няма. Че са нас, че се... Виж колко кила им. Ей, това съм аз. 0 кила? Пак гледай, че бе, спечелихме вече колко сме. Те си имат по 1, 2, 4, 9 кила, то се ужасно слаб. А ти си полицай сега? Да. Направо вземи ножката и кълниш гранчетата. Само дет не. Тук много чекаля те. И аз чекаля като О, те че те чукарите, аз като бях един път терорист, като играх на CSGO. И нали те ме причакваха и само ме убиваха. Аре бе, защо никога няма да... Аз никога не намирам хора. Те не ме обичат и не искат да дойдат при мен. Искат да дойдат за смъртта при тебе. Учиш към Ато. Къде е им бомбата? На Б май. Учила го търсиш там. Джиджи. Да. Сега отиваме така. За мен е акторъженството. Само защото е такъв. Няма да е трябва. Калчо първоначалния път, но още от първата игра се изнерви и искаше да три. Що това е моят компютър, сега той гасня на моят компютър. Его. Как ще ме уби това? Лесно. Изчи ми. И не го убиха. Не, виж то. Слой си крака над ръката ти е. Вземи някой яко оръжие, дет мога ги да разпрокваш на части. Сега, тук ще ги изчекаля пред вратата. Да ми дойдат сега. Ето. Аз където че те няма да дойдат, те ще ходят сега на Б. Да към бъдичи. Ето. Аз тази CS не мога да играя. То по-скоро в сървъри да влизам. Да, направо някой. Така, find the server. Много сървъри. Търсим Deduss 2. Айде, да влизаме. То тая... Може да си стигли лоу-хак, да играем с лоу-хак, ама айде. Да, Няма да теглим файт-хак.
Защото и без той да сме добри хора. Я видим докъде ми се качи клипа на... Гиган. О, тая карта знам. Качи са. Фу, нямам пари. Добре, хубаво. А той за... Аз косам. Има някакъв вип. Окей, аз съм. Добре. За сега е то. Спечелим. Окей. Клипа ми се намира трудно. Добре. Окей, тръгваме. Кока е с 20 кила, аз съм на последно място с 0 кил, много ясно. То поне 1 кил да направя. Флашнаха ма. Ти лошо. Пак спечелихме, аз съм сърцит на отбора, ако вика. Само идвам тук е... Ще си купя... Не, дайте. Мачкай. Ай тук, да се знае, че съм бил тук. После правим настройките на каучо. Ако напишете само F1, не можете да ми го намерите в YouTube, напишете просто Каучо Гоци, ние ще ме намерите всичките клипове. Аз нямам пари. При тебе си е окей. Значи 9 на 8 в момента, печелим за сега рундовете. Колко? 11. Да, някъде 15-20 минути преноши клипа. Да ходим. Дай още малко. Окей, аз ще уча да питам. Каучо хоепта. И сега се взех едно хубаво оръжие и да видим какво ще ги направим сега. Сега аз съм на Амай. Ти е слухак, бе. Бихме ни тука, то колка 26 кила. Един не ми остае. То с покрива слиза. Какво ви кажа, когато играете CS, очаквайте големи, CS 1.6, очаквайте супер големите хакери, защото то скочи отгоре, да, вярно, че то тук можеш. Обаче обърках пътя. И сега от тук. What? What is this kill, бе? Не искам да говоря много, защото те... Вау! Добре. Good game! Само ще им казвам някои думички и така от време на време. То път си вземем... Не, тук не се играе с такова. Може и снайперистико. Така, ако чувате странични шумове, това е защото Каучо говори по телефона. Ето си там. Значи, бомбата явно е на Б. Не, добре. Значи, бомбата е на Б. Обаче аз като не знам Б къде е, защото забрави вече къде. Той на глобуса е Б. Ето като пише. Влизам с кобра. Първият ми кил. Окей, бомбата е на Б. За малко. Няма значение, първи кил. Дами и господа. Отивам на А. Нямам никакви флашки, никакви гранати. Явно бомбата отново ще е на Б. Видях и... Ламчо! Интересно им, ламчо. Но аз не съм играл с толкова. Торн го взимат те. Да. Продължаваш ли? Да, продължавам.
Да ти кажа ли? Виж, едно кил. Колко дълго ще го правиш това клип? 20 минути. Би. Ще има после да го докато го едитна. Обаче няма маз Като бутон. полицай ли още играеш? Да, и тук май шака да ни обърнат, обаче ние майки обърнахме тях. Не, Добре, на камерата, не 2-2. на мене. Не, 3 в 2. От които... Аз тук ви казвам всички, че направете коментар за този клип всички, че имате толкова много игри. Добре, аз не знам. Те си... Не изглежда, че играят Солохак, ама... Той от нашия отбор Кока май играе Солохак, защото то... Как ще ги убие така? След... Това място не съм го виждал. В сервер ли играеш? Да. Умираш. Война 18! Къде го пише хилата? Го тук да. Не, май губим то рун 12, 11, 9 секунди. Не, убиха. То един рун загубихме. Голяма работа. Ще ги спукаш. Тук те познам, че как играеш Тук където ме убият. Значи, когато не снимам съм много добър. Когато снимам съм много зле. Точно. Днеска преди да снимаме, той се справи прекалено добре, но и... Добре, виж сега, чак. Аз имам най-хубавата идея. Ето, влизам терорист. Винаги така се получава. Избери с най-якото и най-мощното оръжие и... 12 на 10. Терото трябва да вземе 2 рунда и... Вау, но като гледам как играят нашите... То стили... И това стилец кача. Кога започваш да играеш, бе? Изтървахме коня. Ламчо е на 87. Да. И се чуи на беле да ходи, къде да ходи, или се чуи къде... Бомбата е в него. Видя го. Вау, престаната тръгна да го цели. И бомбата е в него. Да, точно това казах. Вау. И сега, ако го вземе този рунд. Това знаеш, че е много добър. Той е на второ място. Добре, като гледам... Ти на кое си? На предпоследно, на трето. На трето, бе, какво предпоследно? Предпоследно. Как това не е второ? 22. Второ си от терористите. Трето само терористите, бе. Да, трето си от терористите. Остава само още един. Той заложи бомбата. Ламчо. То е много добър обаче. Наистина. Отгоре, отстрани. Ето. Бомбата гарантира. Имаме спектатор! Той не му получи свърши. Лох! Вай, не знам как ги взе тия. Те са повече от нас. Започваме да ги пукаме. Сега още 2 рунда и сме свършили. Тотално. И свършваме. Бомбата не е от теб. Не, то. Те го ли си? Чакай, какво? Добре, сега, ако това не е... Ако това не е хак направо. Как се кача толкова бързо, аз не знам. Уоу! Точно кое място е? Викат ми Зоро. На трето. Сега ти станеш. Викат ми Зоро. Да, бе. Това запсикаш на Борен. Трябва да ми покажеш как да мога да сменя името. Да, бе, направо ще го направя. Качо готи не искам. Проблемът е, че ще изиграят този... Това ще е последния рунд. 2 в 1. Викат ми Зоро е на 100 и... Де ще ги вземе 2 в 1. Стига бе, знае, че... Мъртв. Взеха ни рунда 13 на 1 и да видим дали ще успеем да ги обърнем. Но че нямаме. Вземай ги, мачкаш. Нищо, поне да се направя на голямата работа, че мога да играя. Ще се взема снайперистико. Браво, е! Това ще не е много добре. Стой до ъгълчето и ти се скали като ния куки там, дето те преследвах.
Взехме го. Още нещо направи. Браво, направо го приличи. Още един. Много добре е това. Колко на колко е за ченгетата? Значи сме 12-13. Значи и то рун трябва да го взем. И ги изравнявате, така ли? Да. Ще го вземеш, моето момче. Пак ще извикнем, някъде ще обидни, май. Ще се върна. Бомбата е плантната. Един въпрос към играча. Към The Buggy Lounge Gamer. Според теб, как е по-лесно да играеш? Така или когато си с бомбата? А? Убил го. При теб, как е по-добре? Така? Когато съм така. Добре. Колко кила имам? Мали 4 кила е. Как ги направих? Ти си мъртъв 4 пъти? Не. Или си убил 4 човека? Убил съм 4 човека. Здрасти. Как си? Ай, още и рун, то ти ги бим. Обе, обърнахме ги 2 рунда. Значи, остава... Това е последния рунд, Кокаинче. който е най-важния. Аз отивам... Да ги мачкам. Тук трябва да внимаш много. Излез бе. Медна димка. То се показва. Учуй да го мачкаш. Не. Ще му влия леко технично. Не паднеш, се убиеш. Шшш. Кой залага бомбата? Както виждате и на трите клипа, и на моите два, и на негове, играем всичките на един и същ компютър. Окей. От едно и също място е заснет. Това е последния рунд, обещавам вече. Добре, няма проблем. Това е последния наистина вече, защото прекаляваме малко. Спечелихте ли на мене? Давай, ние направо ги обърнахме те. То с долу ли скочи, бе? Разбира се. То с нормален ли е, бе, Саш? Не. Ламчо всичките са ВП. Скочи и ще разбереш да гледам. Убиха ма. Кока, той е гадния. Добре, аре, това е още един. Трябва да го взем. Опс, извинявай много. Взехме го, ние ги бием тук, те не му играят. С колко ги водиш? Ние сме 16, те са 13. Ох! Ние сме ги взели с 3 рунда, пък ние бяхме 10, те бяха 13. Тоест ти. Защото Не. ти си главната опора. Да, бе, глупости. Там ли са? Почвам май нова карта. Бихте ли? Бачи коката. Посрещай го. Подобаващо. Двама наведнъж през стената! Това е постижение. С кой копте сменяш оръжието? С Q. Сей това. Кое? Те не останаха за убиване. Остана. Как? Трима май. Те Ще там. ги изкъсаш. Ти ли си единствен, който остана в отбора? Май ма видято, тук има някой. Гледай навсякъде. Идва през някакви стълби. Двама? На 2 в 3. И как произреждаш? С Р. Че аз днеска изтеглих вече, поне си играл хиляда пъти, аз съм.
2, 1. Биха, защото не свърши времето. Добре, това е последен рунд. Така. Няма значение, това вече е последен, защото трябва да поне То ще има още един последен. 25 минути, как ще качват този клип, ще го кача? Ще го кажа, после ще го изтегаш от телефона. Не, защото бавно става качването, нали, трябва да го едитна. Не идват тук. Сега качаш обаче. Флашнаха. Димка ли това? А флашка? 4000, брат. Отива с купуваш хилядата. Може ли... Не мога. Не е жълтко. Може ли още един последен? След това? Добре. Защото съм 4 кръв. Може да спечелиш. В зоната за купуване ли съм? А как хвърляш това, което купиш? С G. Пак скузех. Колко станаха? 3 в 3. Здрасти. Връщаме се. Какво? 2 в 1. Трябва да го вземем то. Бето. От тебе бомбата? Да. Слагай тук. Не е тук. На 4 живот, представете ли си, дами и господа, дали ще успея за... Как поставяш бомбата? Майка, че дейба! Оп! Лайв цензъра трябва да има тук, ама. Това ще е първи рунд. Не, спокойно е това. Нищо от сега. Нека. Малко така разнообразие да има. Начепи. Да пусна. Ченгири си моето. Рафа, какво? Да, цон пистос му се взема сега. Не бе. Ще взема дезерт. Ех, баче. Виж как се метна в ръката само. Аз ще влияя на Харманда. Врез като луд. След минута и 30. То сме уби през кашона. Това ще е последен рунд, дами и господа. И ще свързваме. Това наистина ще е последния рунд. Обещавам ти вече няма. Ти съм го чул. Какво свърши, бе? Чак се. Добре. SMG може да се взема? Само при тегото можеш, нали? Що ми развалихте играта? Само при тегото ли можеш? Не, при всички мога да се взема. Просто така. Нямаш пари. Същото. Вау. Оби го, напред го на кайма. Колко и да... Той колко да... Последен рунд! Да станете! Колко пъти го казах това? Ръфос. Това е 5-7. Ти хвърля 1000 пистолета. Ако не знаете, това е 5-7. Ще скачаш париче. Ако не знаете, това е 5-7. Да. Салут! Ще им спрейвам на вратата, ако смислите. Нямаш как да глъпна това. Хайфи. Добре, това ще е последен рунд. Ти сме го чували, хора! Не, това наистина вече е последен. Убийчима! Това е вече последен рунд. Наистина. Това е последен. Искам един път. То ще ги вземе всичките, представяш ли? Ти като трябва да правиш. Да, бе. Не, той е малък. Няма ли пари сега? Взимай нички пари, трябва да ги убия сега. Няма пари за граната. Има само 30 стенги. Сега, това е последен рунд.
Сега. С това оръжие ще ги скъсаш. Маци, мръдни са. Мръдни с дебеляка са тук, ама. Спукай ги. Последен рунд. Шегува се. Точка с този епизод няма да ви е харесал.